Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Need for Speed Payback. Започваме и с първата мисия за днес, която ще бъде доста интересна. Така, да видим първо какво ще се случи. And you know what you do when your opponent starts to show a tail, right? You raise them until they fold. Time to take on the house leagues. Got that right. Only three left standing in your way. 1% club, 9-1, and Hazard Company. Expect a tough fight, though. Ето ги новите лиги. Мале, как са разпръснати с картата, няма що. Боже мили, погледнете кой левел ми е препоръчан за това състезание. Май ще трябва да сменям колите. Ето че вече съм в магазина, обаче не ми стигнаха парите, затова си продадох половината коли, които вече не ползвам. И днешната кола, която ще закупим, къде си бе, приятелче? Ето го! Nissan GT-R! Веднага, щом го закупих, идвам тук, за да му направя тунинг. Така, искам да започнем с блокът. Да видим кой блок ще бъде най-добър. Ето този. Така, закупувам го. След което ще видим кое ще бъде и най-доброто турбо. Това или това. Естествено, това първото. То е очевидно. Закупувам го. Мале, виждате колко са скъпи частите. Блок вече имам, турбо имам и сиюто. То е изключително важно. Значи имаме това, имаме и това. 325. Ще закупим това, понеже ще подобри изпирачките ми. Следват ауспусите, този или този. Я да видиме. Този подобрява airtime-а, този пък ми подобрява ускорението. Ще закупя ето този. Ето че стигнахме и до един от най-важните компоненти, а именно гирбоксът. Ще вземем ето този и сме готови изцяло с нашия тунинг. Ето че започваме и с първото състезание. И леле мале, отново само жени. Добре. Наталия Нова. Обаче колите много ми харесват. Охо, хелло ми лейди. Ти ли си шефката? Искам ти колата да знаеш. Мале, колко е брутална. Тая па. Сега ще покажа на нея и приятелите ѝ, че няма по-добър от мен, защото само ми се хвали. Да те видим. О, боже мой, колко измислени имена само. Хайде, Нисанче, да им скрием шапката. Оле-ле, 10 км. Това не ми харесва. Много дълго бе. Защо напоследък все са толкова дълги? Изчакай ме! What? Колко ти е топ спида на тебе, бе, приятелче? Алеле! Тука скоростите вече станаха наистина доста опасни. С 330! Едва ми я задминавам. Леле мале. Добре. Охо. Това Нисанче го направих. Самолетче. Само да сложа ни крила и направо ще полетя. Не знаех, че толкова скоро ще развивам такива скорости. А от началото едва му дигах 100 с голфито. Ако помните уния моменти. А вече съм с Нисанче. И съм малко по-богат от преди. Всъщност, след като купих тази кола, не съм толкова богат, де. Но това няма значение. По магистралата, както виждате, нямаме никакви проблеми. Единствено в началото нещо се опитаха да ни дръпнат. Но вече не им давам никакъв шанс дори да си помислят за първото място. Останаха някъде назад в историята. А аз се притеснявах дали няма да се проваля. Боже мили. Така, 3 км. Колко бързо само ги минахме. Някъде трябва да бъде и финиш лайнът. То дори не се налагало почти да дрифтвам само на едно място и то защото аз пожелах. Ох, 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 ох.
към малко ще събера знаците. Като цяло такива състезания не са кой знае колко интересни, понеже няма заводчета, няма нищо, само газ. Но няма значение, все пак и те са част от играта. Ето тук сега има нещо малко по-остричко. Минавам на срещното, за да си направя купончето. Леле мале, този човек зави, въпреки че ме видя. И finish that bitches, направо ги изкъсах. Ето че най-накрая се прехвърлихме и в града, както виждате, започваме от някакъв строеж. Това състезание се очертава да бъде доста интересничко. Уоу. Това малко ми прилича на Тракмания. Добре. Това на биколко ли ще бъде? Да, точно така. Някакъв кръг, в който трябва да се въртя. Оле, мале. Добре. Плюс че има и буклуци. Ох, и както видите, аз ги позабрах малко. Тук се залепи за стената, това не трябваше да става. Има скокче, може да мина оттам, но реших да мина отдолу. Да, мисля, че отдолу беше по-добрият вариант. Газо дупка! Трябва да гледам да минавам възможно най-вътрешно от завоите, за да печеля време. Защото видях как тези пичове как ме изпревариха. О, не трябва да карам и по черният път. Ето така, от вътрешната страна. Само че това, приятелче, нещо не ми дава шанс. А, така ли? Я да те видим, бе. Анастасия. О, приятелко. Здравей. Ама, тук акселерейшъна ми куца, явно. Щом не мога да я настигна. Я да те видим сега. Оп. Ще мъничко ми трябва. Това е последна обиколка. Не трябва да и се оставям. Как така момиче ще ме бие? Това на нищо не прилича. Амаха. Леле боже. Ма тя наистина ще ме бие, бе. Аз дори не мога да я докосна. Ето сега може би. Хайде. Тайлър, хайде. А, чайте, това пак сега е последната обиколка. Окей? Значи сега на тази последната не трябва да се излагам. Така. Напрегнах се, бе. Тази жена наистина знае да кара. Но сега нитрото ще ми помогне. Супер. Ху! Напрегнах се за малко. Еми, няма значение, все пак успях, при това че колата ми беше под нужното ниво. Започваме и със следващото състезание. Препоръчителното ниво беше 340, а моята кола е с 313. То не е състезание, а то е за време. Окей, разбирам защо толкова високо ниво съм искали. Било е просто за да ме изплашат, но ние ще се справим. Имаме да минем около 15, даже повече от 15 км. Боже мили. Я да видим все пак къде трябва да отида. В града. Окей, докато пътувам натам, ще си поговорим малко. Вчерашният клип беше качен толкова късно, понеже имах матура, след което имах малко работа. И да, така се случи, че чак вечерта успях да го кача, и то даже в 12 часа. Но няма значение, все пак успях да го кача. Та, утре също ми предстои матура, така че очаквайте също да бъде качен малко по-късно утрешният клип. Другото, което е, аз обещах да стримам след като ми свършат матурите, и така ще бъде. Само че тази седмица няма да бъде, понеже имам твърде много неща за правене. Плюс че и абитуренската ми е тази седмица и просто няма как да стане. Така. Грубо казано, юни месец започваме с стримовете в YouTube. Освен това съм измислил на кои игри ще снимам. Една от игрите ще бъде Clash Royale. Понеже знаете, напоследък започнах да игра, дори си направих и клан за хората, които не знаят. Така, другото което е, на Fortnite ще цъкаме доста честичко. Оле, забивай, излязох от пътя. И това е като цяло, докато говоря ми е малко трудно да управлявам, защото не мога да се концентрирам и в двете мислите и в играта. Така че я дайте да млъкна и просто да се съсредоча и да успеем да го минем. Така. Точки, трябва да вдигам нива. Газ. Супер. Имам горе-долу по около 40 секунди за всеки чекпоинт, както виждате, те са на доста малко разстояние, тъй че няма да ми бъде проблем.
Аз толкова много се оплаших, че колата ми е толкова ниско ниво, се изисква толкова високо. Това, че някой не мога да го направят, е друг въпрос. 7 км вече. Половината ги минахме в Барборене и малко в блъсъци. Тук има някакъв спрял автобус. Явно почиват хората. Оле-ле, в тунел ли ще влизам? Ах, колко ги мразят тия неща. Ах, колата малко поднесе. А, оооо! Тука не успях да се размина. И последва малко опасен сблъсък, който ме позабави. Така, трябва да внимавам от тук нататък. Просто нямаше как да се размина между двете коли, не успях да се мушна. Пък и загубих контрол за секунда. Защо винаги трябва да има някакъв проблем на пътя, бе? Виждате как времето ми се намали на около 24 секунди за всеки чекпоинт. Така, тук ще понаваксам. 3 км. В града съм, това е добрата новина. Предполагам, чекпоинтите ще бъдат на още по-малко разстояние от сега нататък. Оле-ле, 19 секунди! Абе, то почти не ми дава време, бе! Каква е тази работа? О-оу. Позагазих го малко. 18. Аааа! На ръба съм! 16! Дава ми по 3 секунди! Турбо! Аааа! Това никак не ми харесва. Не-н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 е
Ah, kva, pazi se! Finish! 7! 5! Добре, успяхме на ръбът. Това със времето е била малка измама. Сега ми предстои състезание. И така като гледам, тези коли просто ще ме скъсат. Ама да видим, 20 км имаме. Няма що. Поне ако беше на някакво по-такова пространство, дето с повече заводчета, може и да имам някакъв шанс. Но тук на магистралата просто май трябва да забравя за първото място. А, всъщност така, ако се блъскат, може и да имам някакъв шанс. С малко хитринка да спечелим. Но отново ще бъде наистина трудно. Просто 30 нива разлика. Ах, вие! Добре, трето място. Оле, тир! О, не, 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 не! Газ, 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 газ! Нещо ускорението ми не е много добро. Тия първите дръпнаха, ама дръпнаха толкова сериозно. О, не! Разкарай се! Ще ги блъскам! Ще ги блъскам! Няма как да стане работата. Хоп! С 312. И не мога да го мина. Але, не, мале. Трудна работа ще бъде това състезание. Много, много трудна работа. Може би най-трудното до сега, което съм играл. Оп, тук малко загубих контрол. Добре, мисля, че лека полека успявам да се доближа ли поне така ми се струва. Ако сгафя някъде, съм до там. Не! Разкарай се! О, докопах се до второто място. Давай, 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 набирай, набирай, набирай. Първото обаче май ще бъде непосилно за мен. С тази кола той, дето е. Май няма да ми даде никакъв шанс. Значи колко е гадно. Ма то нямам тунинг за по-високо ниво. Просто като отиде и не ми дава. Все някакви грозни тунинги има. Ох, това е на обиколки. Още една. Добре, поне научих картата горе-долу. Газ, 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 газ. Не се предаваме за нищо на света. 180.
трябва да си пазя нитрото за завоите, защото там губя скорост. Така, този го взех доста добре. О! Мамо, сблъсък! Разкарай се, бе! Ох, с това ламбо! Мале! Не! GTR срещу ламбо! Една изключителна битка. Този дърпа доста повече от мен обаче. Мисля, че го забелязвате. Давай! Колички, вярвам в теб! Толкова пари вложих. Моля ти се, не ме предавай точно сега. Давай! Ехе, приятел! Настигам те! Топ спида май ми е повече от неговия. Обаче acceleration-а му е доста повече. Затворихте! Бързо! Не! Дърпай! Един километър! Не трябва да му отстъпвам! Това е най-трудното състезание в живота ми! Не! Топ спид! Губя тука! Но! Газ! 500 метра! Фириша! Къде е той? Не! Откъде ме задмина? Спечелих! Боже мили! Не мога да повярвам! Спечелих с кола, която е с 30 нива под препоръчаното. Борих се срещу ламбо. И ми даваш този буклук. Ти сериозно ли? За следващото състезание, колата ми е с горе-долу почти 50 нива по-надолу. Така че ще се наложи да направя един много як тунинг, само че ще го видите следващия път, понеже ще приключвам до тук. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и връчи гляхте. Бай!